През последните 10 години се наблюдава тотален срив на преките чуждестранни инвестиции в България, показва анализ на Българската стопанска камара. Делът на местните инвестиции в общия обем на инвестициите нараства драстично при успореден срив на чуждите вложения, като общия обем на инвестициите в страната ни за периода 2007-2017 година остава сравнително постоянен по около 18 милиарда лева годишно. За миналата година обаче парите на чужди инвеститори вложени у нас дори не са достигнали 2 милиарда лева. Отказът на чужестранните инвеститори да вложат парите си в България се задълбочава от 2008 година насам, сочат данните. През 2017 инвестираните у нас чужди пари са рекордно малко. И то не в нови, а в стари проекти. В секторите търговия, ремонти и застраховки. Тотален срив на чужестранните инвестиции в България. Има много тревожни неща. Надявам се, че виждането на факта такъв какъвто е, може да позволи при добра грижа на менеджмента на държавата да промени нещо. Друга лоша тенденция според специалистите е, че българите в чужбина носят повече пари на страната ни от чуждестранните инвеститори, а всички държави около България, в или извън Европейския съюз, също се радват на по-висок инвеститорски интерес. От Българската стопанска камара сочат като причина за малкото чужди инвестиции, липсата на квалифицирани кадри, утежнената бизнес среда и корупцията. По прогнозни данни тенденцията се запазва и тази година, като за първите 6 месеца спадът на преките чуждестранни инвестиции се е сринал до едва 246 милиона евро. През 2016 и 2017 година нашата страна е привлякла най-малко чуждестранни инвестиции в сравнение с останалите балкански държави. Защо е така, какви са причините и какво може да се направи? В студиото е заместник-председателят на Българската стопанска камара Камен Колев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. А кога е пика? Да започнем първо с това, което е било. Кога е пика на чуждестранните инвестиции в България? Това става 2007, частично 2008 година. Годишно тогава сме привличали по 8-9 милиарда евро инвестиции. Ако сравним сега с последната отчетна година, 2017 година, това са близо 8-9 пъти по-малко инвестиции вече привличаме. Тоест, последните години в страната се наблюдава едно задържане на ниско ниво на притока на чуждестранни инвестиции. И когато говорим за срив, имаме предвид вече и 2018 година. За 6-месечето на тази година, в сравнение с 6-месечето на миналата година, спада е действително драстичен. Той е двукратен от 500 на 250, грубо казано, милиона евро. Разбира се, с уточнението, че тези последни данни за тази година предстоят да се уточняват, да се актуализират, което винаги става в посока нагоре, но все пак тази разлика от два пъти няма да може да бъде преодоляна. Тоест спада продължава. Този спад е тревожен и по отношение на това, че самия характер на инвестициите не е добър. Липсват инвестиции на зелено, които са най-ценните, най-добрите инвестиции. Голямата, по-голямата част са за разширение на вече направени в страната инвестиции, което, разбира се, е показател на един дългосрочен така бизнес, инвестиционен интерес. Това е положително, но все пак чисто зелените инвестиции липсват. На второ място продължава високи относителен дял на не толкова добрите, да ги наречем, чуждестранни инвестиции, какво като значи в недвижими, не недвижими имоти. Примерно в финансовата сфера, банковата сфера. А защо са не толкова добри? Ами защото, примерно, разширяването на една клонова мрежа, да кажем от 500 на 1000 клона, разбира се, че подобрява така обслужването, услугата, но няма такъв ефект мултиплицираш върху индустрията, в икономиката. Или да кажем в търговията. Това са по-конюнктурни инвестиции, които следейки конюнктурата... Как се променят инвестициите в секторите през тези 10 години? Казвате, че вече почти няма на зелено инвестиции. Как се променят през годините? Почти приключват инвестициите на зелено и продължават тези в нови мощности и в финансови услуги? Точно, значи доминиращи са вече направени инвестиции, които от печалбата реинвестират и разширяват своята дейност, което е положително. Другото положително, което може да се наблюдава, това е, че все пак се запазва един относително висок дял на
сектора преработваща промишленост, в която се насочват тези чуждестранни инвестиции. 20% от този все пак спаднал обем на инвестициите в преработващата индустрия, което, разбира се, има своя положителен ефект по отношение на веригите за доставки, създаване на поръчки за други местни компании. Използвали сте данни на Световната банка? Какво показва анализа по отношение на причините, които водят до този срив в рамките на 10 години? Вижте, причините ние сме ги анализирали, но все пак ние правим един анализ, един сравнителен анализ, доколко са привлекателни съседните страни около нас, тъй като инвестиционния интерес общо взето регионален, примерно за Югоизточна Европа. Прави впечатление това, че по отношение на интензитет на тези инвестиции, т.е. на единица брутен вътрешен продукт, колко инвестиции отвън привличаме, България далече изостава от Сърбия, примерно. Изостава от Хърватия. Добре, да, нали това са държави, които правителството иска да вкара в Европейския съюз? Ние сме в Европейския съюз. Ние сме в Европейския съюз. Това е парадоксът, че Сърбия все пак не е в Европейския съюз. Там инвестициите са в пъти повече, чуждестранните. Това е въпрос на държавна политика, на привличане на външни инвестиции, на бизнес среда. Хърватия също ни изпреварва. Примерно по отношение... В Европейския съюз, да. Тя е в Европейски отскоро. По отношение на Румъния, примерно ние стоим малко по-добре. Но ако сравним с 3-4 години назад, ще видим, че тази разлика беше два пъти по-висока интензивност имахме на преките чуждестранни инвестиции, т.е. на единица брутен вътрешен продукт два пъти повече инвестиции привличахме. Сега тази разлика е от порядъка на 20%. Т.е. стопява се тази разлика, не работи за нас. Същото и с Гърция, с Турция, т.е. страните около нас. По отношение на причините, основната причина според нас е недостатъчната работна ръка. Това е първият въпрос, който инвеститорите задават, когато идват и в Стопанска камера. Както квалифицирана, така и неквалифицирана работна ръка. На второ място обикновено поставят въпроса за инфраструктурите и действително на много места тя е недоизградена, липсва. На трето място бих поставил проблема, който и Световната банка откорява значително. Това е, че сме на едно от последните места по свързване, възможности за свързване към мрежови оператори. Скъпо и като време, и като усилие от страна на инвеститорите. Тук проблемите са не толкова в отделни наредби, там да се съкратят сроковете, а са много по-дълбоки, опират до основни закони, като закона за устройство на територията, поведението на общините и така нататък. Така че там трябва да се направят значителни усилия, така че да се съкрати това време. А това е изключително важно за инвеститорите. На следващото място... Да започнем от начало, да започнем поред. Недостига на работна ръка. Къде отидоха хората? Според вас какви са причините? Защото в същото време казвате, че парите от емигрантите са надвишили като обща сума дела на преките чуждестранни инвестиции. Тоест българите, които работят в чужбина, вкарват в българската икономика повече пари като обща сума, отколкото бизнесмените, които решават да инвестират у нас. Точно така. Тоест това става 2017 година, вече делът на тези средства, които изпращат нашите съграждани отвън, в страната надхвърля с 200 милиона размера на чуждестранните инвестиции, които... Значи цялата тази работна ръка е отишла в чужбина. Голяма част е отишла, което не е добре. Добре е това, че все пак влизат пари, изпратени от тях в страната. А защо? Защо е отишла в чужбина тази работна ръка? Квалифицирана, да. И неквалифицирана. Да, да, да. Вижте, този проблем няма да можем да го решим с някакви мерки. Това е тенденция, виждате, от Европа потока е към Америка. Тъй като по-високи са... от 30 години, да, не от 10. Точно така. Той е въпрос на заплащане, на условия на труд. Въпросът е дали не отиват в чужбина заради по-доброто заплащане?
Какво се промени в заплащането в България през последните 10 години, както по отношение на високо квалифицирания, така и на ниско квалифицирания труд? Вижте, заплащането за 5 години се удвои като процент, като ръст в заплащането. Ние тръгнахме от ниска база и изпреварваме значително. И в същото време за тези последните 5 години обаче безработицата, както тя намаля, но и хората отидоха в чужбина. Тоест, ако се е удвоило, те защо продължават да отидат в чужбина? Защото все още не е достатъчно, далече сме от тези възнаграждения, които могат да получат на Запад. Тоест, не можем за 5-10 години ние да получим такъв стандарт в заплащането, така че да бъде съизмерим и хората да останат тук. Вижте, вие сами казвате, това е световен процес. Значи от Европа гледат квалифицираните, особено пък и неквалифицирани, отиват да работят в Щатите. Обратно, от Източна Европа, естествено, привлекателното място е Западна Европа, Германия, Италия, Франция. В същото време, следвайки тази тенденция, ние казваме, България е все пак атрактивна като условие, като място за труд, за други. С какво е атрактивна? Тя е с условията, които предлага, и включително и заплащането. Примерно, тоест, атрактивна е заради това, че цената на труда е все още ниска. Така ли? Това е по отношение на инвеститорите. По отношение на работна ръка е атрактивна все пак с едни прилични възнаграждения, които... Въпросът е дали прилични е равно на достатъчни. Точно това е сега. Какво означава достатъчни? Ние сме привлекателни по отношение на украинци, по отношение на белоруси, по отношение на молдовци. Защо не сме привлекателни за българите? Ето това е въпросът. Защо не сме привлекателни за българите? Същия въпрос може да бъде зададен, примерно, на германци, които отиват на работа в Щатите. Там има по-добри условия, по-високо възнаграждение. Това означава ли, че в Германия средата е недобра и те не могат да задържат своята квалифицирана работна ръка? Това са обективни процеси. И в същото време бизнес организациите продължават да настояват пред държавата да се улесни вноса на работна ръка от трети страни. Защо? Тоест, ние сме привлекателни за украинци и молдовци и те ще дойдат за да работят заради същите тези ниски заплати, заради които българите отидоха навън. Да, за тях те са достатъчни. И като условия за живот тук, и като възнаграждения. Но под бизнеса в България не може да си позволи такива възнаграждения, които да задържат българите и затова му трябват украинци. Така е. Но, значи, първо, тези възнаграждения... До кога ще продължи това? Вашите данни какво сочат? Защото това е през последните 2-3 години. До кога ще продължи това, според вас? Вижте, аз ви казах, темповете за 5 години ние удвоихме заплатите. Ако продължаваме със същите темпове да нараства възнагражденията, може би близките не няколко, но примерно 5-10 години ще станат съизмерими заплатите тук и на Запад. Но всичко зависи от производителността на труда, от инвестициите, от чуждестранните инвестиции. Въпросът е дали до 10 години ще останат хора, които да работят тук, или ще се надяваме, че Украйна е една голяма страна с... Ами тази част от хората, които са заминали, ще бъдат заместени. Ние за това настояваме. А когато стандарта се вдигне и възнагражденията станат съизмерими, и когато условията на живот тук са... съизмерими с тези на Запад, голяма част пък от българите ще се върнат. Всъщност, какъв процент от производителността на труда като термин се определя от служителя? Защото според някои експерти едва 17% от общата стойност е ролята на служителя. Как се измерват тези 17%? Е много сложно да се каже. Вижте, производителността се действително зависи от работодател и от работник. Обикновено работодателя, неговата роля е да осигури добри условия на труд. Тъй наречената корпоративно, социално, отговорно управление, което да стимулира и да работника да дава по-добра производителност. Разбира се, трябва да инвестира в машини и технологии. Работника трябва да прояви съответно съзнанието, трудовата дисциплина, да повишава своята квалификация сам, а не да разчита единствено и само на работодателя. Така че трудно е да се прецени ролята на едните и на другите и да ги делиме като проценти.
тъй като в крайна сметка от тази производителност ще зависи неговата заплата. Работодателят няма сметка, грубо казано, да изтиска работника и в крайна сметка да го загуби, защото някой друг работодател, ако той е добър, ще му го вземе или той ще премине на работа. А доколко е вярна тезата, че предприятията у нас, бизнесът у нас произвежда продукти с ниска добавена стойност? И че продукцията с висока добавена стойност всъщност е много малък дял. Тя е малък дял по всички класификации. На какво се дължи това? Значи има една класификация на Европейския съюз, според която, да кажем, от износа, който върви добре, едва 6% се смята, че е високотехнологичен. При, да кажем, 20-25% на Германия, на Швейцария и други страни. Защо е така? И това е важно. Ами защото конкуренцията е много по-голяма в високо преработените стоки. Но аз искам тук да открою една друга тенденция. Последните 2-3 години и в резултат на преките чуждестранни инвестиции, и в резултати на инвестициите на местните компании, се обърна така структурата на износа. Преобладаващи бяха добивните производства, преди всичко мед, медни продукти, рафинирана, нерафинирана, производните. А сега в момента водещи са електротехническата промишленост и машиностроенето. И то в резултат на важни хай-тех инвестиции, които бяха направени в тези сектори. Затова ние държим на инвестициите, особено в тези сектори. Едно е, когато изнасяте такива добивни с ниска добавена стойност, там е конюнктура на международните пазари. Вижте, цената на мета стигна 10 000 долара, след това се срина до 3 000 долара. За едно и също количество 3 пъти повече. Накратко, какви мерки предлагате на властта, за да може ситуацията да не е такава? За да може делът на преките чуждестранни инвестиции и общата им стойност да не продължи да намалява? Вижте, какво по отношение на бизнес средата, това е електронния обмен с администрацията, улесняване на обслужването на инвеститорите. Това е решаването на търговски спорове, защита на тази собственост. Ние съветваме нашите членове, чуждестранните инвеститори, които идват при нас, да сключват арбитражни клаузи в своите договори. Бързо да решават своите търговски спорове, окончателно, и то в рамките на 3 месеца. Важно е да се предприемат мерки по отношение на така стабилност, предвидимост на законодателството. Аз ще дам един пример, който е в обратната посока. Булгаргаз дава новите договори за калкулиране, за заявки за газ за следващите месеци. Там изведнъж се утежняват финансовите условия по отношение на клиентите. Тук е много важно да се либерализира пазара. Булгаргаз трябва да освободи и да даде възможност по тръбата да се прекарва газ. Трябва, разбира се, и контактите с другите съседни газопроводи. Тоест либерализацията... По отношение на администрацията. По отношение наскоро, на... между другото, един български бизнесмен разказа как в Съединените щати отворил цех за месо за една седмица, а тук би му отнело 6 месеца. Това е основният проблем. И за да се смени, т.е. за да се направи това електронно правителство, за което отдавна говорим, но нищо не е направено, ние предлагаме да се смени въобще подхода. Тоест не клиента, независимо той гражданин или бизнес, да доказва някакви обстоятелства и факти, да носи документи от различни гишета или институции. Администрацията да си ги търси сама помежду си. А той да декларира, че изпълнява всички тези условия, а роля на администрацията е да докаже, че действително е така. Тоест да се прехвърли тежестта върху администрацията. Само тогава тя ще има стимул да въведе това електронно управление и ще премахне тази тежест от клиентите си. Какво друго можем да предложим на чуждестранните инвеститори? И в областта на това обслужване, административното обслужване, мълчаливото съгласие не е въведено. Единични случаи са, когато не ви отговарят и липсата на отговор се счита за утвърдителен отговор. Администрацията има един такъв случай в Закона за устройство на територията, когато става въпрос за предназначение, промяна предназначението на сграда, да кажем от една функция в друга. Ако не ви отговорят, се счита, че това е
отговорът е положителен. Но това са единични примери. Добре. Това трябва масово да се въведе. Разбрах. Благодаря ви за този разговор, господин Колев. Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара в студиото на Денят. Това са темите, които избрахме за вас днес. Следва спор в обектива. Хубава вечер.